Таблетите са един от технологичните сегменти, които в последно време набират все повече и повече сила. Едни се развиват и мутират в хибридни устройства с активна телефония, други комбинират докинг станции с клавиатури и стават своеобразни ноутбуци, а трети се придържат към класическата визия на добре познатият ни таблет. Именно един от тях е и джаджата, която екипът на DigitalBG е подготвил да ви покаже в следващите няколко минути. Уважаеми дами и господа, на екрана си виждате Toshiba Excite Pure. При този таблет определено класически е 100% уместно. Започваме от формата – правилна, с дълбоко заоблени ъгли и преливащ плавно периферен ръб. Габаритите са 261,6 мм ширина, на 177,8 височина и дебелина от малко над сантиметър, за да сме статистически точни – 10,2 мм. Теглото е почти 600 грама и е в границите на нормалното за този клас. Като използвани материали, Pure е почти изцяло пластика, в лицевата си част гланцирана, а в задната – грапава текстура. Дисплеят, който Toshiba са избрали за таблета си е 10,1 инчов IPS LCD капацитивен тъчскрийн с резолюция 1280 към 800 пиксела. Това прави плътност на изображението от приблизително 149 пиксела за инч. Pure има висока контрастност, широк зрителен ъгъл и ярки цветове. Затова, разбира се, до голяма степен допринася наличието на LED backlit технологията тук. Освен всичко друго, тя допринася и за по-ниската консумация на електроенергия. Така, с помощта на литиево-полимерният си акумулатор, таблетът издържа около 13 часа в активен режим. Докато още разглеждаме дисплеят, ще споменем, че той поддържа 10-точков мултитъч, а трите му помощни бутона са виртуални, изнесени в долната част. Така както знаем, при някои работни режими паразитно се губят немалко пиксели, които иначе са налични, когато бутоните са физически и изнесени в долната част на рамката около дисплея. От друга страна обаче виртуалните бутони се движат при завъртане към широката страна, докато физическите остават статични. Периферната линия на Toshiba Excite Pure е достатъчно богата от към изходи и приложения. Изнесени в долната част, това са 3,5 мм аудиожак, Power бутон, курсор за звука и microUSB версия 2.0. Под подвижен капак са скрити microSD четец на карти памет, разпознаващ формати с обем до 32 ГБ и гарантиращият качествена цифрова връзка HDMI. Таблета има и стереозвучение, изнесено в двете си къси части. Таблета има фронтална камера с качествен еквивалент 1,2 мегапиксела и основна с 3. Toshiba са се погрижили да ни изненадат приятно с нещо друго при Excite Pure. Това е неговият 4-ядрен захранващ процесор NVIDIA Tegra 3. RAM паметта е 1 ГБ, а вграденото пространство за съхранение на данни 16. Тестовете ни показват, че таблета се справя отлично с всички задачи, които му поставихме, а именно няколко едновременно работещи приложения и комбинация от браус прозорци, флаш и видео с висока резолюция. В резултат не наблюдаваме забавяния или забивания. Както и друг път сме казвали обаче, този положителен резултат не би бил на лице без помощта на доказалият качествата си Android версия 4.2.1 Jelly Bean.